Знаете ли с какво се занимават евродепутатите? Ми приемат еврозакони, предполагам. Мога да се досети само от обща култура. Има неща, които според мен са добре от това, което са направили. Какво може да свърши един евродепутат за родината си, конкретно какво може да свърши един български евродепутат за България? Може да свърши много неща, зависимост в коя област работи. Предполагам, че се занимават с това всички членки на Евросъюза да имат общи правила най-малко. Аз ще взема няколко от нещата, които съм работил. Бюджета на Европейския съюз, средствата, които идват в България, правилата, по които се изразходват тези средства. Или друго в областта на образованието, младежките проблеми, дипломите, образованието, програмите Еразъм за младежки обмен. Аз не съм много в част какво се занимават евродепутатите. Как ще се оправи социалната политика в България? Това, което евродепутата може да направи, е да съдейства за оставане на място на национална политика. Един куп решения, директиви свързани с качество на храните, с потребителско защита на потребителите, което също е важно. Много важни неща, които се работят в Европарламента и зависят също са пряко отношение към българските граждани, когато български граждани работят в чужбина. Те да получават същите условия, каквито получават националните граждани, да няма експлоатация, да няма злоупотреба с договорите, трудовите, които сключват, да бъдат защитени достатъчно, да могат те да пренасят социалните си права и вноските, които им се правят в другите страни, след това да си ги пренесат в България. Всичко това е европейско законодателство и българските депутати биха могли да участват в неговото формиране.